И какво става, хора? Аз съм Masterfate, днес играем Minecraft. Така, спамвани тук. Сега да видим. Оп, селце. Това е хубаво. Има два коня, праселивца. Ще взема и храната на овцата. Вау, за текстур пака съм и вижте какви са селените. И това е fuck you. Fuck you, хора. Като графиката не е лоша, не знам, че графиката на опит хлеб. Трудно да казвам, че графиката на телефона не е много лоша. Поради незнайни причини. Този къща. Оп, има си crafting table. Идеално поне според мен. Продължаваме. Пак съм навън, така че не трябва. Група, дали ще ми пълнят книги? Да, само 3 книжки. Нищо. Ги използвам за нищо. Сега отивам да си събера дърво, да си направя чест. И това ще е, мисля сега. Там виждам много коне. Като казах това ще, нямах предвид, че това ще е от епизода само 2 минути. Ще играя малко Майнкрафт и това мисля така, това да за сега. Чуете страни шумове, това е кучето ми. Дръска. Не, това не е проблем. Не знам дали ще се чувах в клипа. Така, имаме си дървото, селцето ми е близко. И ми... какво по-добро? Хора, мисля да... Мисля да си сваля FIFA 15 и да снимам на нея малко. Шивам се вами. Опet тук направих букшелфа, който често ще оставя айтемите. Ще си направя и пръчки, малко мечове, един меч. Така, един меч. Ще малко пръчки, една брадва. Кирка да извинявам се, една брадва. Това са ми най-важните неща. Така, това ми е. Не ми трябва друго. Тези селени, ако не спрат да влизат, ще ги пребия бой. И ще ми дай. Не ми дропна да го войдем. Така. Този от нас е имал дървета, но кой да заведе. Сега няма ги отсичам. И преди ме спалвал в села. Ето, знаех си, че тук някъде би трябва да има кабелстон. Това без да го чупих.
Така. Щупих сандстона. Няма ми трябва за нищо. Ще събера един стак кавастон и ще се върна, когато го събера час за сега. И така хора, върнах се, не успя да събера един стак, но събрах 55. Кирката ми се щупи тук тогава. Ще взема един хляб да иззем. Ще си направя инструменти от кавастон. Така. Брадва, кирка и меч. Фурна няма да се правя. При положение, че отвън има. Тук си извън ще си ги пека, имаме лава. Ще потека отвън. Fucking shit. Кой беше бронята? Али? Да. Нищо. Така, тук има малко патейдоли. Картофи, точно. Това също, само че дето го казах на английски. Може да ги чупите един. Може да се надявам някой. Който може да подкъпне. Няма. Пожалуйста. Само една спален намерихме. Просто. Съм намерил се на спаун. Ще не отида пак на спаун. Там се спаунали един път. Може втори път да се спаунали, като гледам няма. Да, тук и зомбитата започнаха да налитат. Малко е това. Снимам само защото обия Кен го няма. Ето го паяк, тук чакай да кажа, че чувам паяк. Какво това? Вижте това? Идиотка. Убих. Оп, ето, тук ми дръпна редстоун. Сериозно. Трябва ми само още един стринг. И още в началото мога да си направя лук. Той ще може да бутам. Излизате. Където не? Айде вие. Махиче ми пука, че има зомби там. Така.
И до тук, хора, ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментирайте, споделяйте с приятели и абонирайте се за моя канал, за да ме следите всеки ден. Буди, чак сме, ще се видим в следващия клип. Чао!